Здравейте, моля, представете се за нашата аудитория. Здравейте, казвам се Шамил Хакиров. Аз съм преработвател и директор по развитието на аграрната търговия и маслодобивния бизнес в Делта Уилмар, Украйна. Ние разполагаме със съоръжение в Юджини и сме един от най-големите преработватели на маслодайни семена в Украйна, като основно управляваме тези съоръжения. Радвам се, че се срещаме тук в Букурещ. Вие участвате в Black CEO Trade конференцията и в частност в един страхотен панел с представители от различни държави за пазарите. Какви са стратегиите на производителите в настоящия момент и как се справяте с трудностите тази година? Да, благодаря. Конференцията е много полезна и панелът беше изключително интересен. Хареса ми участието и обсъждането на ситуацията на пазара и началото на сезона в Украйна по отношение на преработката на маслодайни семена. Представих ситуацията в Украйна и дискутирахме предстоящите събития. Виждаме, че този сезон е благоприятен за фермерите по отношение на цените, но не и по отношение на добивите и производството. Очакваме по-ниско производство на слънчогледово семе, около 12,2 милиона тона. В момента наблюдаваме интензивна конкуренция за слънчогледовото семе, а цените се покачват ежедневно. За съжаление, някои заводи вече работят с отрицателен марж. От самото начало на прибирането на реколтата, цените на слънчогледовото семе се покачват почти всеки ден. Фермерите изчакват, докато заводите в Украйна се опитват да поддържат устойчивост. And resilience from the plants in Ukraine. Otherwise, we will see the situation continue. Цените се увеличиха с $45 спрямо септември, а през октомври също растат. Много е трудно за заводите да покрият капацитета си и определено не всички ще успеят. Let's see how it goes. At this moment it's very difficult. Plants in Ukraine are struggling to cover their capacities, and for sure not all the plants will be covered. So I expect this season to be really challenging for the plants. Прогнозата ми е, че този сезон ще бъде изключително предизвикателен и не виждам промяна в близко бъдеще. Very unfortunate. Unfortunately, yes. Както знаете, войната в Украйна създаде много трудности не само в вашата държава, но и в държави като България, Румъния по отношение на износа. Как смятате, че пазара трябва да реагира на тази ситуация? Основно смятам, че ситуацията вече е отразена на пазара. Тази война не започна вчера. Вече е трета година. Накратко, всичко се търгува. В първоначалните етапи имаше голям дисбаланс, но сега усещането е, че сезонът е подобен на този преди войната. Има конкуренция между заводите. Зърненият коридор функционира сравнително добре и логистиката е установена. Logistics sorted out if we compare the first two years of the war, and prices are more or less stable. So now I don't expect any dramatic shifts in this situation. Цените са стабилни и не очаквам големи промени. Не смятам, че руската армия може да предизвика сериозни изненади на пазара. They trying to disrupt the grain corridor, which Ukraine operates itself. Опитват се да затруднят зърнения коридор, като нападат цивилни кораби с ракети, но едва ли ще има значителни промени. Нашите заводи са се адаптирали да работят при постоянна заплаха от атаки, недостиг на работна ръка и свит вътрешен пазар. Продължаваме работата и планираме да продължим до край.
But we are working and we are planning to work through it. Точно, адаптация. Това е правилната дума и според мен. Как човек всъщност успява да се събере и да се адаптира в условията на война? You know, people are getting used basically to live in any circumstances. Хората свикват да живеят във всякакви условия. Виждали сме деца да играят на площадките в източната част на Украйна, въпреки постоянните обстрели. A sound of shelling in their cities. In small cities like Pokrovsk, Toretsk, people are still there and children are still there. В малки градове като Покровск и Торецк все още има живот и деца. Хората се адаптират към всичко и войната, за съжаление, стана част от ежедневието ни. Работим и планираме живота си въпреки обстоятелствата. According to the circumstances we face and problems we see, but anyway, we are working and people adapt everywhere. It's like our natural reaction to this stuff, to this kind of situations. In Bulgaria, people and farmers are trying also to adapt with the situation. В България фермерите също се опитват да се адаптират, не във военни условия, разбира се, но фермерите тук са засегнати от сушата и климатичните промени. Много от тях търсят нови култури и се стремят да разнообразят производството си. Как стоят нещата в Украйна? The same situation we have in Ukraine. We see and feel the climate change quite seriously. Същата ситуация е и в Украйна. Климатичните промени се усещат много сериозно. Производството на слънчоглед се измества от източната и южната към северната и западната част на Украйна. Чернигов there were not much of sunsets at all because the climate was quite cold for that, yeah? And now we see a major shift. В райони като Киевска област и Житомирска област, където преди 10-15 години слънчоглед не се отглеждаше, сега е честа култура. На юг обаче наблюдаваме намаление в добивите заради продължителните суши и промените в климата. Meanwhile, in the south, we see the decrease of sunseeds production due to prolonged droughts and the different, basically changed climate conditions. But we see more soybeans there, more wheat there. Виждаме увеличение на производството от соя и пшеница в южните части. Фермерите се опитват да заменят неподходящите култури с по-устойчиви, като в Одеса вече се отглеждат култури, които преди се срещаха само в Крим и Херсон. Heat-resistant crops in Odessa, which previously we've seen only in Crimea and southern parts of Kherson region. So this is changing, and we see these changes actually. Това променя и индустрията. Заводите в източната и южната част на Украйна, където войната пречи на работата, вече имаха затруднения заради климатичните условия, а и качеството на слънчогледа беше засегнато. Anyway, even before the war, several years, we've seen how they were struggling to get sunflower seeds in proper quality, and also oil content in seeds was majorly affected by the changed climate. Какво според вас ще донесат следващите няколко години? Една, две, три? Everything will be fine. I'm pretty sure about that. Всичко ще бъде наред. В Украйна сме преживели много трудни ситуации, така че съм уверен, че индустрията ще оцелее и ще продължи да се развива. Фермерите имат добри приходи от зърно и рапица, което ни дава оптимизъм. Ако те продължат работа, ние също ще продължим. Войната ще приключи, а Украйна ще победи. Ние нямаме съмнение в това и сме оптимисти за бъдещето. Със сигурност ще бъде по-добре. Знаете ли, и в България имаме една такава приказка за фермерите. Те са най-оптимистичните хора на света, защото всяка година е трудна, но те пък винаги се надяват, че следващата ще бъде по-добра. Благодаря ви за този разговор. Благодаря и на вас.